И аз лягам. Стилянчо, лягай. Затова забравих. Ето само последната пържова хора. Готово, опеках я. Пак бъгна. Стига човек. Не че... Виж, сме. Наско е легло, ти си пържова. Ми лягай да спихме. Мога ли да възема? Не. Марин се движи пържовата, Марин. Лягай, трябва пак да лягай. излезна от Майнкрафт. Пак бъгна. Да, вече. Какво намерих? Това ще... Дай напред. Сигурно някой го... Не, това е дърво. Не. Това е, Марине. Откъде да знам? Сигурно са. Аз го сетих. Аз го шетих. Аз диве го цепах. Пак е станата му е. Как ще става? Нагоре гледам. Виж, човек. Нагоре гледам. И става тъмно. Абе, ти нещо не си добре. Добре, за какво ни затваря ти, бе? Аз ли живея често по куците? Аз ще взема още едно жито да си на... Аз ще правя хляб, хора. Какво да правим? Аз ще... Да засада ли две дървета? Да, добре. Аз имам едно дърво. Как имам 2 крафтинг тейбъла? И 5 вълна. И 5 вълни. Вълни. На Черно море. Черно море. Нагоре топли. Слънце печи. Гошко са добре. На морето топкачки, леки, пием си чуките. Това е Флинт. Ти да си изкупи селото, тъпанар. Тъпо си. Намерих мина. Голяма работа. Не паля. Няма. Намери айрана, чутко, Видях пелючи. Пелюче, лъжецка. Не, видях пелючи. С твоите капърски уши. Пание. Аз се изгубих. Аз се изкупих. Не мога да се намеря селото. Що си курва, знаеш? Насе! Виждаш ли има някъде? Чакай малко. Не, бе. Ето. Намери ли има? Да направя ли го? Още едно да имаме. За всеки случай да. Окей. На мен нито едно Умри, бе, от не ми е схабено. Кое, бат? От яди нито не съм гладен изобщо. И на мен? И на мен. Да направя ли такива за пода? Кои? Такива. Вълни. Да, ще направя. По 4 ли ти дава? Не, по 3. Виж, Марине. Така. Хубаво става, нали? Обаче не ми стига. За пода. Ето ти една вълна, аз имам. Имаш ли? Има ти ли 2 вълна? Кой има Аз 2 имам вълна? една. Аз имам една. Дайте ми ги. Аз имам две. Марине, дай ми ги. Наско, и ти ми ги дай. Не. Наско, не. Кой? Извиняваш. Имам една сива и една бяла. Да, ще станат. Извинявай пак. Извинявай пак. Слагаме в честа, каквото имам. Така. Взех ли? Не взех. Аз ти я взех. Не. Аз имам една черна. Дай сам бялата. Сива име, искаш да кажеш. Да, сивата. Чакай, ребе. Не, бе, сивата трябваше. Наско, ти каква вълна имаш? Бяла ли? Да. Дай бялата. Аз вече ти дадох. Аз сложих я в честа. Добре, аз ще взема. Аз сложих тук пясък. Аз ти дам. Чакайте сега да направя още 3. Сил. Не, трябва ми само бяла вълна. С сива или черна няма да стане. Трябва да търсим овце хора. ти. Бяла има. Колко бяла? Една. Няма да стигне. Това. Дай ще събере. Марин, дръпни се. Къв пясък? За какво го слага ти? Той пада. Пада се, бе. Олеле, колко кози намерих. От това обсидиан го махам, само ми запълва мястото. Обсидиан ли? Какви кози, бе? Овце. Аз съм това, че съм намерил Мале е тъмно мина. Няма ми този човек. Човек ли го намерих, бе?
3 ябълки да си разделим по една. За какво ни? Да има всеки по една ябълка. Не можеш. Можеш. Не можеш. Слагам ги 3 в честа и всеки си взима по една. Да, може. Елате в Ама къщата. то не сме... Ние никога няма да станем гладни. Гладен още. Виждам 3 имена. Това съм аз едното. Не са 3 двеса. Бате, ела да ги сложа. В кой често е? Дай в това. Айде си ги крафним. Какво да си крафтим, бе? Ами, нали? О, айди! Айде. Нас кога сложих една. Какво ставаше като си ги какнем? Правиш повече. Да, бъга. Има един бъг. Да. Айде. Влез в честа сега. Влез ти в честа. Влезнахте ли? Почвайте си Аз ябълки. още не съм. Извинявай. Няма нищо. Ето стават повече. Натискайте ябълките. Е така, Марина, виж как. Оле, да. 18. Ама как е колко ябълки, брат? Може да се направим 49. Да не може. Е, така се крафтват. Аре да правим от моите пържоли повече, така, ако става. Искате ли? Аз вече взимам 30. Вълна да правим, вълна. Вълна. Кожата. Да, за кожени работи. Ама аз нямам... Тук има 2 кожи. Така. Дайте едната тук, едната тук, едната тук, едната тук. Имам... Май стават 3, да. Къде е кожата? Чай. Крафтинг тейбъл ли? Да, ето стават повече. 6. Да направим един стак. 11. Кой служи пържола? Аз. Марини, аз ще взема пък. Крафтинг и там някакви. Оле, става повече наистина. 23. Уху. Как 23 на мен показва 30? Ти на мен? 35. 40. 35. Как 40 е на мен? 36, 37, 38. Сега ще стане 40. Аре хора, много обичаме така обаче. Аре да крафтнем обсидиана за портал, е. Да. Ма няма. Кой взе кожите са? Аз. Върни ги, бе. Ей, сега ще ги върна. Бат, слагай. Крафтвай с мен кожи. Гледай колко неща става. Марине, върни ги. Добре, ще ги върна. Че иска да ви излизам. Вие в кой чест си? Вие в... Да, точно в то. Айде, почвайте. Защо ние нямаме? Почвайте да крафтвате. Да станат два. Аре, стака, крафтвайте. Не, 3, да мое се... И да си крафтнем моя обсидиан. Той е в честа, да я макар. Не, Гледай колко станаха. Че сложих камък. Оле, ариста. Аз взех гравел. Кой сложи тия кожи? О, стак. Даже повече. 3 стака ще направим. Да мое на всеки ден. 64 вече станаха. Не бе, дайте сега да си ги разделим. Айде. Аз имам бутуши. Аз ще взема тея 14. Аз ще взема 13. Не, аз ще взема 15. Аз взех. О, на мен ми става за всичко. Така. Аз вече имам... Извинявай, Насър. Аз вече имам пълна броня кожа. Кой ме удари сега? Сори. Няма нищо. Кой Ето, вижте, имам пълна броня кожа. Вижте ма. Яс. И аз. Како една скоти нямаш? Да, вече има. Марина, ти нямаш. Не ми стига до каска. Да ти дам ли? Аз ще оставя друга. Вземи си кожа, Марине. Дайте да крафтваме обсидиана или пържолите. Аз имам 9 пържоли. Дайте да ги крафтваме. Мисля ли да? Ми ето да. На мен ми трябва Ето. каска. Да, носка. Мале, На чакай, мен ми трябва каска. ми вземи си кожа от честа да е. О, крафтват са, май. Аз вече съм готов. И слагам книга. Бат, крафтваш ли, бе? Да, край. Айде, каската ми стана вече, брат. Марине, спри вече, не можем да крафтваме така. Аре, бе, човек. Що ми ще на каска? Наско стига толкова. Спри. Спря ли? Да. Я да видим. Сега ще видя колко кожи има и аз ще ви кажа дали могат да се разделят. Не могат. Това е Аре, що проблем. ми ще на каска? Не могат. На 43 делен на 3 колко е, бе? Трябва една кожа да остане. Една такова парче месо да остане. Тук има кожа. 27 кожа има. И за кожи ли говорим? Не, аз чух за... За месото аз си напред.
Вижте сега. Значи има 40, Аре, я едно съм мисъл ще пълна остане. Наско, виж бе, трябва да, сега ще кажа колко ще ми. Само да го раздела на 3. Айде, я съм с пълна броня. Чакай ти му, чакай ти Виж малко. виж ма. Кой излезе от сервера? Кой? Без искам. Тук. Ай, влезнах пак. Упс. И чакай, сега ще ви кажа. И какво става вънка? Всеки ще си вземе по 14 кожи. Бато трябва да звън на майна мама. Маля, ще има буря, бе, ще завали. То май заваля. Ако искаш, бат, Всеки да си вземе по... остани ни ще оставиш колелата тук. Добре. Ще сте закарам. Слушайте сега, чакай, Мари. И дайте вземайте още, аз ще ви кажа по колко кожи. Ще взема по 14 кожи. Добре, аз си взимам. Не кожи ми такива ми са. Аз имам 14 вече. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. И аз 14. Ето аз вече 14, 10. Кой ги връща? Не съм аз. Имате ли по 14 всички? Ага. И как има 10? Ми да вземем по още 3. Едно, 2, 3. Аз си взех 3. Аз имах. Сега трябва да имате 17. 17. Може да взема TNT. Добре. Не, аз вече Вземе. Става нощ. Трябва да имате по 17 Аз кожи. легнах. Аз легнах. Аз имам Марин, няколко. Аз. Хайде, лягайте. Аз лягам. Аз съм легнал. Кажи на нас. Клипа е 12 минути вече. Аре, легни, също. Какво прави той? Марине! Аз да. Ще я балка. Виждаме колко е там. Марин, Аз съм месо. Марине, бе! Гледай колко му. Заваля! Оле, да! Трябва да се прибирам. И кой ще ме вземе? И колелото ми е, брат. Той помага се. Не знам, Ще излезна от сервера да се обада на мама. Бате, моля, страх му е. Елате да видим колелата. Аз ще ги видя, ще. Добре. Марине, твоето е паднало. И го вали бързо.